Така, окей. И започваме. Сега ще да зареди и започваме да снимаме. Така, сега ще карам с някаква кола. Сигурно ще направя 2-3 състезания и това е. Така. О, няма да карам първо. Така. Порчите, не, надолу. Е това. Едно. О, добре. Това е една тъпа бричка. Така ще караме това нещо. Да не успея, защото това е доста трудно. Отгоре по-тихо. Мама спи. Ох, ударих се. Чай само малко да поизправя камерата, защото свалих. Ето е колата. О, това не се е вижда. Добре. Ох! Рита си или трябва да потроших колата. Ох! Не, стой! Газ! Не. Калита Силистра, ама много го разбирам това. Все пак на италиански говорят. Добре, ау, стой малко, стой. Добре, секунда, това не мога да изнеси, защото това е италиански език. Ох, стой. 4-10. О, не! Добре, газ. Все още имам шанс, нямам. Червено. Ужас. Ужас е пистата. Ужас е пистата, хора. Не мога да набера като хора. О, не, на 6 секунди няма как казвам. Газ. Тя игра е много стара. Тока Drive 4-ката може. Ако си бях хакнал PS2-ката, може да си кача Тока Drive 4. По-рафи, какво става, пич? Искаш да те покажа пред камерите, да те видят. Елара. Това е моето куче, но то си отиваме там. Опа, малко бъркахме. Значи няма да успея да го мина, но няма да опитвам да го мина, защото е много трудно хора. Видите ли, пуши колата. Кантоне. Спомня се последно. Кантоне, сега че карам с някаква друга. Нали така? Прекрасно се вижда телевизора. Опа. Нормално. До няколко дни показах CS как играя. Това ви е харесало. Въобще, ако някой го е гледал, не знам, няма да се знам. Показах нещо, Evolution Soccer, още не съм го качвал. Ще го кача споко. Не, това много бързо това нещо държи. Да гледам. Е шикарно с Мерцедес. Това е готин Мерцедес. Оригинал. Ще караме вече с него. Ох. Колко минути станаха? 5 минути. Да може 3. Точно за едно състезание. Газ. На first person ще караме. Така. Имам 2-3 абоната, защото искам някакви тъпи абоната по мен. Които са абоната, искам. 1-2. Все пак, моите приятели би трябва да се абонират. Така. Ето, това е PlayStation 2. Това е много стара. Скоро си закупя една нова игра. Снимам на нея повечето на така защото аз съм превъртал. По-скоро на 70%
точно превъртя. О, не! Къс. Прецакал съм се вчера. О, не, потуших ми джамчите. Десети пак. Аз съм първи. Аз исках само едно така направено състезание то кадри пред YouTube. Да. Това е готино. То кадри. Защото, о, не! Това беше гумата ми падна. А не, удържах филмата синия. Къс. Това трябва first person е много гаден. Не, къс. То ми каза, за пръв път правя една обиколка на това състезание. И че винаги се потушавам. И чето така изгледа глава. Ако не е на first person. First person е много труден за това гумата. Трябва по-добре ще си карам. Къс. Е, така ми изглежда когато пред набири. Това е Red Bull аудито. Аз набира 200 набра. Ето пускам first person. Ето не. Това е вече съм 200 пилота, бе. И става да се махай. Защото не чуя преди. 11, супер. Не, къс. 12. Така. Колко минути? Няма да успеем да завършим това състезание, защото... Не, 9:40. Добре. Дали ще успеем да го направим? Пак е много. Така не 2 минути. Така. Не, това е. Къде това бокс? Няма да успея. Малко спирам клипа. Пък като ми свалят гумата, колко толкова, сега не мога да се разпра. Все пак телефона сам ще спра. Сам ще спра да снима, така че нека остане. Няма да спирам да си играя. Оле, след малко Албой ме викна да ходим навън, някъде да ходим. Не знам и аз къде. След малко излизам. Се Албой някъде. Той е добър, той играе Clash Royale. Той беше 10 арена. И падна нарочно. Шалбоя. Шалбой играе GTA 5. Играе също често Warzone, играе CSGO. Ние сега играме с Warzone. Намалявай! Бързо сваля километрите. Колко стана? 40 секунди вече не повече. Вече има червената зона. Намаляй, поне се. Сега почна вече дрифта, защото няма никакви грам. Леле, така макс. Така, тук ще го вземе с дрифчи, леко. И по-натам е финиш. Finish line bitches. Finish line bitches. Малко напред. Вече без